Welcome to Brawlhalla Online. Three, two, one, brawl! Thank you.
София, квартал Редута. Тук работи с годишният Росен. След даскало идвам да бачкам тук в този сервиз. Изкарвам пари за колкото да ми стигат за джобни. От 3 месеца ученикът от автотранспортния техникум ходи с 16-годишната Албена. И за двамата тинейджери това е изключителен шок. Когато Албена дойде и ми каза, че е бременна, в първия момент си казах, това е някаква шега, нали? Бях чувал, че в интернет продават някакви такива тестове, положителни, с които, нали, да си направиш шега с някой. Но после като разбрах, че не е шега, малко бях шокиран. И страшен кръг съм. Един път да забравя да си взема хапчетата и забременях. Но въпреки всичко, нищо, че с Роската сме от малко време, много се обичаме и решихме да задържим детето, пък друго няма значение. Сега нашите, ако разберат за това нещо, ще се вкиснат супер много. Направо не ми се мисли какво ще правя. Родителите на двамата тинейджери трудно приемат факта, че децата им ще имат бебе, още преди да са завършили училище. Това води до взаимни обвинения в безотговорност, дори след раждането на малката Диди. Той е още на 17. Как ще го гледа това дете? Той още няма дори занаят. Поне занаят да беше научил. Албена да си го взима и да си го гледа с майка си. Възмутена съм. Как може такова нещо? Крайна сметка за мен не беше ли шок? Не беше ли шок факта, че се провалиха бъдещите ми планове за моята дъщеря, която разбрах, че тя е бременна? Но какво да направя? Няма материални затруднения и аз самата. Но аз стоя зад гърба на дъщеря си и съм длъжна да я подкрепям във всеки един момент. Да, с каквото мога, ще помогна. Но това, което ми заяви вътре Найден, неговото държание, не мога да го приема и това. Родителите на Росен изобщо не ни помагат, но за сметка на това Росен е прекрасен баща. Грижеше се перфектно за мен, докато бях бременна, а сега просто е влюбен Диди. Точно когато нещата се успокояват и двете семейства свикват с внучката си, Росен и Албена се сблъскват с нов проблем. Тък му Диди стана на 2 месеца и какво? Пифащата приятелка цъфва на вратата с бебе в ръце. Изобщо не знам как е възможно това. Ние не съм бил с нея цяла вечност. Когато бях бременна, си мислех, че детето е от Калин. Но когато то се роди, всъщност Калин забеляза, че изобщо не прилича на него. Затова се направи тест за бащинство. И тестът се оказа отрицателен. След това разбрах, че той е от Росен, защото съм била само с него. И отидох да му го покажа и изобщо не съм си представила, че той има дете от друга жена. Младият баща започва да се грижи за другото си дете, Мариан. Но приятелката му Албена не е никак щастлива от този факт. Нямам никакво намерение да деля Росен с Габриела. То Мариан може на абсолютно всеки. Изобщо това момиче иска война. След като е имала поне малко време да помисли над потресаващата новина, настоящата му приятелка Албена идва да вземе Росен, за да се разходят и да обсъдят положението. Как си те? Как мислиш, че съм? Аз съм още в шок. Не мога да повярвам просто какво стана. И за мен никак не е лесно. Също беше голям шок за мен. Обаче, какво направя сега? В крайна сметка, случило се. Добре, ти изобщо сигурен си, че това е твоето дете? Като го видях и очите му изглеждаха като моите. Росен, не си само ти със сини очи. Така е, права си, но не знам, аз се притеснявам как ще кажа на нашите. Още не съм им казал и въобще... Как ще казва на майка си и баща си, като изобщо не е сигурен дали той е бащата? Оф, Русене, какво прави тя тук? Това всеки ден ли ще става? Не знам. Здрасти. Как сте? Оф, много тъпо се получи така. Добре, ти как си? Ма как така си цъфа, когато си пожелая, бе? Каква е та? Виж какъв е сядък, вземи го да го пушка. Аз ви оставам и защо няма да се занимавам. Чакай малко, бе. Когато Росен взима Мариан на ръце,
16-годишната Албена не може да понесе гледката. Младата майка не иска да гледа как бащата на детето й се радва на друго дете. Ама Роса не може да ме оставя така. Аз съм сигурна, че това е бащата на детето ми. И тая Албена с нейните фасони супер много ме дразни. Моля ти се, стои. Какво да чакам? Не се сърди, моля те. Не знам какво случва, просто супер объркана съм. Съжалявам, не дей да се цупиш. Просто трябваше само за секунда да го... Ако аз съм бащата на Мариан, не е правилно да го оставям така и още да се държа така с него. Трябва да ходиш да вземеш на дидини ритъмки. Добре, да обаче аз нямам пари. Оф, Росен, наистина вземи да кажеш на вашите просто, защото няма как да се справим сами. Ето, аз имам тук едни 20 лева. Учи да иземеш. Добре. Същия след обед, Росен разбира, че не е съвсем подготвен да бъде баща. 17-годишният младеж се лута из бебешкия магазин, без да има представа какво точно трябва да купи. Нещо да ви помогна? Ами, търся ритънки за момиченце. Тук са. Колко голямо? На 2 месеца. За сестричка ли? Не, ето по-скоро това. От дъщеричка. Не си ли много млад? Еми, така се получиха нещата, че да. Може и тези лилавите също лилавички, са подходящи. Да. И тези розовите също стават за момиче. Ще стана точно за 2 месеца. Ами това? Това е много, по-подходящо за момче. Много има... готино с колички. Но е за момче. Абе, аз имам и син на 4 месеца. И син? Да. И дъщеря? Е, това ще взема, да. Това много ми харесва. 15 лева струва. Опаковайте ми го, да. Това ще бъде. Да, ще стана точно за 4 месеца. Мале, ако правилно съм разбрала това момче, то си направо дете. Има две деца от две различни майки, то на тази възраст. Направо ще да падна от срам. Та жена ме гледаше се едно, идвам от Марс. Че аз какво да направи? За мен беше изненада, че имам две деца. Другите ми приятели си купуват скейтове и някакви други неща, а аз тук ритънки купувам. Половин час по-късно Росен отива в дома на приятелката си Албена. Младият баща е посрещнат от майка й, 38-годишната баба Силвия. Да, как е малко. На тати бе Бока. Това ли са ритънките, бе, Роска? Ей, ритънките. Какво? Ето ги. Да. Какво стана? Нищо. Роса, не, какво е това? Това ще да ти обяснявам сега. Какво ще ми обясняваш, бе? Влязах... То се вижда. Ама влязах в магазина и тя продавачката там малко ме обърка, почна да ми показва всякакви модели, видове, такова. Дай и аз накрая... Дай ти точно реши да вземеш мъжко, защото ние имаме момче. Да купи ритънки на другото дете с моите пари. Не мисля, че има майка, която ще прости това. Какво става тук? Защо ми е хитърци? Нищо мамо, просто Росен има странен вкус за дрехи. Я да е добър. Тук какво има за гледане? Някакво най-гледно желание за мъжко. Бе, не знам. Ама нищо да е. Много е хубаво. Да. И Албена ще ме храни ли бе? Да. Да взема да го взема. Албена не трябваше да превърта чак толкова, че съм забравил да купя ритънки на Диди. Все пак съм взел нещо за Мариан. Не знам. Просто не знам какво правим. Искам да си направиш те за бащинство. Добре, обаче аз нямам никакви пари. Оф, мен това ми е просто ясно. Аз имам едни от питката на Диди. Ще ги дам, защото искам да се свършат тия неща вече. Давам му последните си пари, защото от този тест зависи всичко. Аз съм почти убедена, че този тест ще е отрицателен, обаче докато не излезнат резултатите, нищо не се знае. Въобще нямам никаква представа как се правят тези тестове, къде се ходи, какво точно трябва да се прави. Но все пак ще говоря с Габриела. Знам, че не ме лъжи, сигурно той е мой син, но все пак, когато го видя черно-бяло, и Албена също ще се успокои. На следващия ден, след работа, Росен се отправя към дома на бившата си приятелка Габриела, която, след раздялата с Калин, живее с детето при майка си Кремена. Здрасти! Руска, здравей! Влизай! Леле, колко се радвам да те видя! Заповядай, събуй се, влез!
Колко време мина вече, от кога сме се виждали. Ето и Габи. Половина поне. Сигурно, да. Здрасти, Габи. Как е малкия? Ами, супер спинка, ако знаеш колко е сладък. Целия на тебе, със същите очи. Да, страхотно, ангелче, много си приличате. Да. Заповядай, сядай. От кога не сме се виждали, защо не вземете да дойдете с вашите една вечер да се събереме, да се видиме? Ние, верно, преди не се запознахме, но сега вече сме едно семейство. Ами да, редно аз да точно за това идвам да поговорим, че все още не съм казал на нашите. Как за... така? Ами, така се получи, така? Че с моята приятелка обсъдихме и решихме, че трябва да си направя тест за бащинство преди да им съобщя, за да разберем дали Мариан е наистина мой син. Ама как не е твой син, бе, Рос? Каза, не съм спала с... съм спала само не, с тебе и с Калин. Щом не е на Калин, значи... Извинявай, не, не исках нещо такова да намекна. Те за бащинство? Какви са тези глупости? Този Рос е неполудял. Това са пари хвърлени на вятъра. Просто искаме да сме сигурни в това нещо. Не, ами, нищо такова не искам да кажа. Ами, аз не знам ти за каква ме мислиш просто. Не, Габи не се ядосва и момчето е право в крайна сметка. Той иска да е сигурен. Ние знаем, че той е бащата. Ама, мама, нищо не ни пречи да го направим. Ама, ти знаеш ли колко струват тези тестове? Те са сумати пари, ние едва се оправяме с гледането на малкия. Пък ама ли да плащаме за тестове? Ама, не се притеснявай. Аз... парите не са проблем. Бени ми даде малко. Аз също съм спестил някакви. И мисля, че ще се оправим. Ще намериме начин. Момчето е събрал парите. Ние ще помогнем с каквото може и готово. Не се ядосвай. Айде, седнете направо и погледнете в интернет някоя лаборатория да намерите и ще направим тест. Отивам да видя малкия. Щом Габи казва, че той е бащата, аз нямам причина да не вярвам на дъщеря си. Сигурна съм, че той е бащата. Но все пак, ако Роската настоява да направим теста, това само ще ни помогне като едно доказателство за предродителите му. И така и те ще могат да поемат отговорност в отглеждането на малки. Това, че Габриела не искаше да направим теста, прозвуча малко съмнително. Може и аз пък да не съм бащата. Не знам. Имах малко пари, които бях спестил за скейт, но... е, ще трябва да ги дам за това. Няма как. Две седмици по-късно. 16-годишната Габриела се съгласява да бъде направен тест, който да установи дали бившият ти приятел е баща на сина й или не. Когато резултатът най-сетне е готов, тя кани Росен на кафе, за да му го съобщи. Албена обаче също настоява да присъства. Здрасти, Роска! Здрасти, Габи. Здравей. Здрасти. Защо си тук? Много ясно, че съм тук, мила. Той е с мен. Ох, добре, моля те, не искам да те слушам. Как си мислиш, че го оставам добре, за вас с тебе? Добре, казах, че не искам да те слушам. Ясно, да те слушам. Тогава за какво ми говориш изобщо? За какво ми говориш? Аз ли за какво ти говоря? Аз просто ти казах здрасти. Не ми говори така. Айде, чао, Бени. Сигурна съм, че на Росен съвсем скоро ще му писна от тените фасони. И тогава аз, той и Мариан ще бъдем едно щастливо семейство. Как си? Как да съм? Дай да го видим този тест и да се приключим. Ти ли ще го отвориш или аз да ти го отворя? Се тая, дай да видим просто резултата. Ето, виж си резултата. Защо трябваше да си мислиш, че те лъжи да даваш излишни пари за тестове? Виждаш ли? Ало, какво си го запрегръщала тук, бе? Боже, пак идваш да правиш тръгнах сцени. Аз просто не мога да повярвам, че пак идваш да правиш но сцени. Но аз ще правя сцени. Моля. Какъв е резултата? И Росен, какво правиш са? Не знам вие какво правите. Моето дете си има баща и той ще си го гледа и ще се грижи за нас. Оф, не е честно. Наистина мислих, че Росен не е бащата. Габриела явно се оказа, че не си измисля. И не знам, нещата станаха много сложни. О, я си гледай работата. Ако искате, може да живеем всички заедно. Ама, чакай, Бени, Бени, чакай. Аз знаех, че Мариан е мой син, но когато го видях черно на бяло, шокът беше доста по-голям. Не знам сега как да кажа на родителите си, че имам още едно дете. Те още не са приели Диди, а сега трябва да приемат и Мариан. Не исках да наранявам Албена, но Мариан е мой син и аз трябва да се грижа за него. 16-годишната Албена е съсипана. Тя се надява, че приятелят ти не е баща на Мариан. След положителния тест обаче всичките й надежди рухват. Не стига, че вашите не дават пари за Диди сега. Как ще стана работата с Мариан? На всичкото отгоре тя само те обработва, иска да е с тебе. Ама... Диди са, не го мисли, аз ще се оправя някак, просто няма... Как ще се оправиш? Еми, не знам, ще намеря начин, със сигурност ще намеря начин, но искам да бъда с теб, искам подкрепа от тебе, защото аз те обичам. И Габриела и Бени ми казаха, че пият хапчета и накрая какво? Две деца. И сега всички на мен се сърдят, аз съм виновен за всичко.
Е, браво, бе. Приятелите ми пък си мислят, че съм неудачник, който прави деца на всяка среща. И тоя тест, и той вместо да оправи нещата, всичко обърка. 6 часа по-късно Росен вечеря с родителите си. Той не знае как да им съобщи, че се е оказал баща на още едно дете. 17-годишният младеж се страхува от тяхната реакция и по тази причина предпочита да мълчи за проблемите си. И тогава на вратата се звъни. Тази вечер семейство Найденови ще имат посещение, което ще запомнят за цял живот. Здравейте! Здравей, Росен! Влизайте, влизайте! Да, влизайте! Когато Обена и майка и се появиха на вратата, знаех точно какво следва. Дошла съм да поговорим сериозно, да ти кажа нещо изключително важно. Казвай по-бързо, че след 15 минути започва матч. Абе, какъв матч, бе? Матчът за тебе, ако е сериозен, това, което, за което аз съм дошла тук, е много сериозно, разбери. И че какво толкова сериозно може да бъде, ако е за памперси, аз нямам пари за памперси. Абе, стига с тия памперси, остави памперсите, кажи какво ще правиш с второто си внуче. Второто дете. Какво? Какво ли? Второ внуче, бе? Албена, ти ли си бременна пак? Аз откъде да знам, че Росен не е казал на родителите си за това. Да това е изключително важно нещо. Как може? Оф, не, слава богу, Албена не е бременна. Второто дете, внучата на 4 месеца. Какво става тука, бе? Е от бившата приятелка. Каква бивша приятелка, бе, момченце? Много ми е гално, че поставяме Роска в такова положение, обаче като казах на майка ми, тя настоя веднага да дойдем. Ако имах избор, но защо нямаше да съм тук. Тако, появи се с едно дете и аз казах, че съм бащата и... Ама не исках да ви казвам, защото... Трябваше първо да си направя тест за бащинство, нали, да се разбере да... Какъв тест, бе, момче? Ама... Какъв тест за бащинство, бе? Какво става тука, бе, пич? А? Аз такова... Не знаеш, че така ще се получи, бе, тате. Какво не си знаел, бе? Как може така... Ти имаш ли си да представя как ще ме излагаш пред хората? Как ще се държим пред хората? Как ще ги гледам в очите, бе? Не, нормално ли си? Откъде ли си? Какъв си, бе? Успокой се. Абе, изчезва от тук, какво спокоя? Мога ли такова нещо? Има ли представа той за какво става въпрос? Изчезва от тук, инфаркт ще ме доказате, бе! Абе, изчезва от тук! Да си гледа мача вече! Още едно дете! Още едно дете ли? Ми, какви ги върши тоя? Как мисли така да продължават нещата? Това е непростимо просто! Какво очаква аз да ги дуркам ли? Който има деца да си ги гледа. Не мога да повярвам. Росен сега и второ дете. Как ще го гледа? Въобще не, нямам си на идея. А Найден ми забрани изрично да му помагам. Докато не се разберат с баща си, аз нищо не мога да направя. На следващата сутрин Найден все още е сърдит. Заплатата му на електротехник едва стига за издръжка на семейството. Той не вижда откъде да отдели средства и за внуците си. Добро утро, тате. Бя не ме занимавай, бе. Бе, те ли е срам, бе? Абе, не стига, че изтегляхме този голям кредит и се чуди, бе, как да го изплащаме с майка ти, а ти на всичкото отгоре, добро утро. Какво мислиш ти, бе? Второ дете. Как е мислиш тази работа? Какво как става, е мислиш тази работа, крещите, бе? Не те ли е срам, бе? Каймалаци, Найдене, какво става, бе? Какви са сам ти оправи! Какво става, бе, човек? Росене, какво става? Бе, как няма да се ядосвам, бе? Как няма да се ядосвам? Той Росен ме поставя пред свършен факт. Едва ми сплащаме апартамента, а сега и второ дете. Какви ги мисли той? Дойдох да му се извиня и... Мамо, това с едно извинявай не става, бе, мило. Как може, бе? Едно дете едва ти го преглътнахме, сега второ. За вас предпазни средства няма ли? Ама, говорили сме по този въпрос. Без да искам, стана, ма как без да искам? Ми не е нарочно, е така. Без да искам, къде да знам? Сега сам ще си поемеш отговорността. Ти си виновен, така че от тук нататък оправи се сам. Как се стигна до тук, въобще не мога да разбера, след като винаги съм била открита и сме говорили с Росен за предпазни средства. Едва свикваме с мисълта за едно дете, ами сега изведнъж и второ ни сервира. Не знам въобще как ще продължиме напред. Сам ще трябва да се оправя. Ние няма как да му помогнем.
Два дни по-късно посещаваме Росен в автосервиза, където работи. След като родителите му отказват да помагат, той е наясно, че трябва сам да се грижи за двете си деца. 17-годишният баща е решен на всичко, за да се справи с трудностите. Абе, шефе? Да. Моля да те питам нещо. Кажи. Искам да те питам дали е възможно да ми вдигнеш малко заплатата. Руска, знаеш са, малко гаражче сме, не разполагаме с някакви, кой знае какви финанси. Нямам такава възможност. Нещо спешно ли е, кажи? И да, защото каза се, че имам още едно дете. Как? Към жъжно на дете, нали? Преди два месеца жена ти роди. Еми точно това е, че бившата ми приятелка цъфна на вратата с още едно дете, което каза, че е от мен. И сега имаме момченце и на момиченце. И съм полудял, на едното трябва да хода да взимам памперси, на другото трябва да хода да взимам пюре и въобще... А на работа кога ще идваш? Еми, ще идвам, не знам... Знаеш колко работа има човек? След половин час трябва да е готова колата. Е, сега ми звънят то, да, зор. Ще го правим, няма проблем. Просто ми трябва малко повече пари. Добре, вижте, аз имам в мен 50 хунти само. Дам ти ги. Приме и аванс. Ще се разберем по-нататък как ще процедираме. Много ме изненава Роската с тези две деца и тези две жени. Какво ще прави? Изобщо няма никаква идея. Много добро момче върши работа прекрасно. За съжаление обаче аз нямам толкова финансова възможност да му помогна, колкото бих искал. Но колкото толкова ще се стремим да го поддържаме до някъде. На следващия ден младият баща е при приятелката си Албена, за да вземе дъщеря си Диана, както е обещал. Айде бе, Роска, поставай. Закъснявам за лекар. Просто имаше много коли в сервиза и нямаше как да тръгна по-рано. Добре, качвай се горе, вземи бебето, мама го оправя, обаче моля те побързай, защото ти е бясня. Добре, ти? Аз трябва да тръгвам. Добре. Габи! Фало? Руската. Да. Ма не, аз не мога. Не мога сега. Не мога. Затвори. Фу? И ми каза, че сега ще тяло да дойде тук на гъл да ми даде Мариан. Оф, тая Габриел страшно ме дразни. Росен е мой, не нейн. Така че не може да го вика, когато изкимне. Имам чувство, иска да ми го вземе. След като се грижа за Диди, трябва да се грижи за Мариан, защото все пак той е мой син и аз ще се радвам да го видя. Единственото нещо, което ме притеснява е как ще бутам две колички. 10 минути по-късно Габриела пристига на уреченото място. Тя е доволна, че може да остави Мариан на грижите на неговия баща. Здрасти, Роска. Здрасти, Габи. Какво правиш? Какво правя? Благодаря ти, че ще го гледаш. Ама чакай сега, ти ми затвори телефона много бързо, аз исках да ти кажа, че няма да мога, защото... Да, но аз имам много спешна работа и няма как, а все пак ти си му баща на това дете и трябва да се погрижи за него. Вие някога бутали ли сте две колички наведнъж? Това е най-тегавото нещо на света. Нямаше изобщо да огаждам на Габриела, ако не беше Мариан. Това е Рост. Роска, какво става? Момчета, какво става, бе? Как си, братан? Бива. И сте две колички. Нали беше едно? Беше, ама малко така и аз бях изненадан с второто, да. Да си млад баща, мисля, че е готино, но на 17 с две деца вече е прекалено. То откъде си взе? От бившата приятелка. Предишната? Да. Две различни? Сегащата и да, и въобще... Роската е пич. Сигурно е добър баща. Но с тези две колички въобще не му завиждам. Как става тази работа? Не знам, и аз изведнъж и ще да не ви се случва. Ужас, човек. Добре, айде ще се чуем тогава. Айде, звъни като можеш. Аре, момчета, лека. Айде, чао, лека. Събота. Късен следобед. Росен е в дома на своята приятелка, за да помогне в домакинската работа и за да се види с дъщеря си. 17-годишният младеж продължава да не среща разбиране от своите родители. И по тази причина е безкрайно изненадан, когато те пристигат на неочаквано посещение. Ехо, имаме гости. Здравей, Роска. Е, хубава работа. Що не казахте, че ще идвате, но сам да тръгнем заедно? Решихме го така, поговори с баща ти. Майка ти ме придума. Къде е малката? Приспах я. Албена и Росен са доволни, че Найден и Йорданка най-накрая са проявили някакъв интерес към своето внуче. Силвия обаче е скептична към тяхната връзка.
И на какво дължим този неочакван интерес към малката Диди? Крайно време беше да дойдем. Все пак ние внучка и с Найден така и така. Дълъг разговор водихме и решихме да дойдем и да се грижиме за това дете все пак. Е, хубаво. Добре дошли. Обаче, защо идвате с празни ръце? Поне да бяхте купили на малката Диди едно пюре. Или памперси, евентуално. Защото откакто се родила тя на нашите плещи. Нали? Добре, нали за това сме тука сега? Затова аз така лесно не забравям. Не забравям това. Няма какво стига си. Стига, вече ние толкова се опитваме по някакъв начин да се сдобриме, да нещо да тръгнат нещата на добро. Ти от вратата ни подхващаш и направо ни пъдиш. Да, Найдене. Аз така лесно не забравям. Не забравям това, което се случи, идвайки във вашия дом. Скандалите, които ставаха там. Не забравям и това, че вие не дойдохте на изписването на Диди от родилното. Да не говорим за всичко друго. Данче, айде, ставаме си. Чакай бе и ти, Найдене, дай да поговорим. Ставай да си върнине, виждаш, че не сме желани в този дом. И ти, Найдене, си ти толкова безотговорен, както синът ти, който прави дете след дете. Еми, ще се държа така с тях, защото смятам, че не може те да се държат по този безотговорен начин и с това безхаберие към своята внучка. Кажи, какъв е този скандал, който им дигаш, бе? Е, как какъв? Как какъв? Нима аз нямам право, бе, Обенче. Я помисли малко. Какви бяха скандалите? Какво беше унижението от наша страна да отидеме там? На разговор с тях. Какво да го мисля, какво искаш сега? Какво да го мисля? Идват, идват едка и един път и ти ще ги изгониш. Тази Силва е много злобна. Ние идваме да се сдобриме, да подобрим отношенията. Тя още от вратата гледа да ни изпъди. Няколко дни по-късно Росен има среща с бившата си приятелка Габриела. Тя се е обадила, че 4-месечният Мариан е болен. И двамата са се оговорили да заведат сина си заедно на лекар. Къде е Мариан? Мариан е добре, вкъщи е при мама. Е, как така вкъщи е при мама? Ами така, аз искам да се видим само двамата. Ама чакай малко сега. Затова ли ми се обади аз? Ами... Нали каза, че Мариан бил болен? Писна ми тая обена постоянно да идва и да ми разваля всичко, Роска. Ама чакай бе, нали ми каза, че Мариан бил болен, трябва да го занеса. Той е добре, вкъщи е при мама. Ама как така ще е добре, аз къде да знам дали е добре? Спокойно, не се ядосвай. Стига. Как да не се ядосвам бе, човек? Ти ми звъниш за Мариан, идвам някого. Кажи, че ми, в смисъл, ти, аз знам, че ти обичаш мен, както аз обичам теб. Погледни ме в очите и ми кажи, че ти обичаш нея, не обичаш мен. Погледни ме и ми го кажи. Какво? Откачих това момиче просто не е добре, тя е луда. Ти си е луда. Роза, какво обичам тебе? Какво става тук? Какво правиш тук? Дойде пак да правиш циркове? Стига, ти циркове, чакай, мухни. Чакай, ми от тебе, само ти правиш някакви циркове тук. Мухни. Нали щяхте да бъдете Мариан на лекар? Мухни бе, мухни, престани, остави ме на мира. Пак правиш циркове? Какво става тук? Чакай малко. Ще ти обясня. Тя ми се обади и ми каза, че Мариан бил болен. Да, аз... сигурно съм. Е, затова ти нямам доверие. Аз защото... казах ти 100 пъти, че дойдох... няма да те деля с нея. Ама аз дойдох, защото Мариан бил болен и да го заведем на лекар. Тя ми се обади и... О, я ще стай чакай... сега. Ама... Айде, тръгвай си. Той ли какво направи, бе? Тук изобщо не става на въпрос за детето. Габриела ще направи абсолютно всичко, за да го върне. Просто като ги видях, нямате на идея какво почувствах. Нямам думи просто. 16-годишната Албена е изплашена, че ще загуби любовта на живота си. Росен обаче й обяснява ситуацията и успява да я убеди, че тя е единствената жена, която обича. Хубаво, Лара, се махни от това. Тя е толкова ревнива, изобщо не става. Тя е ужасна, отвратителна. Просто аз имам план как да ги разделя 100%. Той ще се върне при мене. Тя за нищо не става тая. Изобщо да не си прави илюзии с него. Само 2 дни по-късно Росен и Албена се радват на един безметежен следобед с дъщеря си, когато на вратата се звъни. Албена е очаквала да види на прага си всеки друг, но не и Габриела. Какво правиш тук, бе? Майка си на Росен ми каза, че той е тук. Ще го викнеш ли? Господи, Росене! Здрасти, Роска. Дойдох да ти покажа снимките, където се снимах моя ден, да видиш колко сте сладки с малкия. Какви снимки, бе, Росене? Снимките... Еми, разгледайте ги. Много са сладки. Ами... Русане, какви снимки ще ми обясниш ли? Ами, аз такова... Ами, едни снимки... Ето тук, особено. Да. Исках... Какво е това?
Еми, исках детето да има снимки с баща си и като е още... Вижте колко сте сладки. Русене, нямам думи. Просто... Ама... Какво е това? Еми... Погледни. Как ще ми обясниш това? Е, нали ти казвам, че исках детето да има снимка с баща си? Какви снимки, бе, Русене? Ти добре ли си? Не, не, аз просто не мога да повярвам. Ама... Не. Не, това не е истина. Ами, аз... Какво става тук? Ованче, да не се е случило нещо. С тия снимки чашата вече преля. Знам, че Габриела го прави нарочно, обаче Роса ни се поддава. Какво става? Виж! А, така... Какво е това, Роса? Еми, това... Да ми дава обяснение. Тия снимки ни... Първия път в центъра сега, с тия снимки, не смяташ ли, че прекаляваш? Ама, аз... Няма да позволя да се подиграваш с дъщеря ми. Какво е това нещо? Защо си е довел това? Не съм я довел. Тя дойде тук и донесе снимките. Аз просто само такова... Айде. Айде. Тръгвайте си бързо и не искам повече тук да стъпвате и да се връщате. Ясно ли? Тръгвайте. Тръгвайте надолу. Тръгвайте. Албенче. Айде. Виж колко сте сладки. Вие сте толкова сладки. Ти си ненормална, бе. На тази снимка сте толкова сладки. Мълкни, бе. Мълкни, ще те от душа, бе. Ти си ненормална. Как може такова нещо да правиш, бе? Абе, въобще не искам да ги гледам тия неща, бе, ти си луда, бе. Много се зарадвах, когато майката на Албена изгони Росен. Просто, значи, сега той ще има повече време за мен. Всичко ще е чудесно, ще бъдем щастливи като на снимките. След скандала с снимките, Росен е притеснен, че няма да може да вижда приятелката си и дъщеря си. Но на следващия ден, ситуацията се изостря още повече. Роска, Бени е дошла. Бене? Добре, бе, момиче. Какво? При с тия фасони, с тия... Какви фасони, бе? Ама как какви фасони? Правиш ми от мухата слон. Какви са тия неща? Какво си ми... Какъв ти е проблема са? Проблема ми е, че се държиш по този начин с мене. Какво съм ти направил? Изобщо не съм дошла за това. Вчера съм мислила цяла нощ. И не мисля, че вече става нещо от нас. Как така? И ми е така. Просто след снимките ми стана ясно, че има нещо още с Габриела. Много добре знам какво видях на тия снимки. Щом са си толкова щастливи, предпочитам да си отгледам дъщеря ми сама. Замълчи, просто решила съм го. Здиви, ще се оправяме сами. Ма как така ще се оправяте сами? Е, така ще се оправяме сами. Ма, чакай сега. Къде какво? Отиваш? Тръгвам си. Защо си тръгваш? Нали ще говорим? Е, така съм го решила вече. Абе... Остави ме. Добре де. Остави ме просто, да бе. Остава. Чакай малко да махай поговорим. Махай се, решила съм го, остави ме. Глупост, абсолютно. Тя не може ли да разбере, че аз това нещо съм го направил за Мариан? За да може като порасне да има 2-3 снимки с баща си. Роска, какво става, бе, майка? Мамо, моля ти се. Чакай, бе, ми го кажи, бе. Кажи какво става, моля ти се. Ами, майка съм, ти не дей така. Обена, тук се скарахме. Да, какво... Ела ми обясни, какво се случва? Какъв беше този скандал? Какви бяха тия крясъци? Тя дойде тук и... Много ми е мъчно за Росен. Виждам, че страда и защо още не трябваше да слушам Найден. От тук нататък ще го подкрепям и винаги ще бъда до него. Една седмица по-късно. Росен не може да живее без Албена и без дъщеря си. По тази причина той отива в дома на приятелката си с надеждата да се сдобрят. Пред входа обаче той вижда 16-годишното момиче в прегръдките на непознат. Какво прави тази? Че стоя, бе? Как може такова нещо? Не мога да повярвам. Как е възможно Албена да се натиска с той въобще и той да ми докосва детенцето? 17-годишният младеж е отчаян. Той обикаля безцелно кварталните улици и не може да се примири с факта, че е изгубил голямата си любов, Албена. Ще не мога да повярвам, всичко плесках, бе. Как можах да направя такова нещо, бе? Как можах да се държа така с Албена и въобще... Тя сигурно заради това е... Заради това е с друг, за да ми... За да ми отмъсти.
И родителите ми, те се държаха ужасно с нея и въобще... Какво да правя сега? Не знам. Ще поводея. Това е ужасно. Пак ли тая, бе? Ало. Не съм добре. А Мариан как е? Не искам да идвам. Не искам. Добре. Ще дойда, но за малко. Добре. Половин час по-късно Росен е пред вратата на бившата си приятелка Габриела, за да сложи край на опитите й да се сближат. Здрасти, Роска! Чакай, какво правиш, бе? Защо ме целуваш сега? Хайде, влизай, мама е с Мариан на село. Не, изобщо няма да влизам, аз съм дошъл за съвсем друго нещо. За какво? Дошъл съм да ти кажа да престанеш да ме търсиш за всякакви такива твои измишлотини любовни игри и не знам си какви си такива подобни, всякакви неща. Въобще, тези неща супер много ме натоварват, които ги правиш и ми докарват страшно много проблеми. И какви си толкова проблемите? И проблемите ми са, че заради тебе въобще с Бени приключихме и... Мама, аз какво съм виновна, че ти си приключил с Бени? Ма как, какво да си виновна? Да не съм ли я скъсал аз? Или не знам изобщо какво ме намесваш мене в отношенията ти с Бени? Ма как няма да те намесвам? Ти не можеш да разбереш, че ми докарваш проблеми и ми пречиш въобще. А кога ще разбереш, че аз не те обичам, обичам само нея? Така ли? Да, така. Единственото нещо, което ме свързва теб с мен, е Мариан. Тогава изобщо никога повече няма да видиш Мариан, ясно ли ти е? Как така? Ох, толкова ме заболя Росен, като ми го каза това. Просто единственото, което исках да направя е и него да го заболи. Заради това му казах, че повече няма да се види детето. Така и така, нито Калин, нито той са го припознали, така че аз сама решавам какво ще правя с това дете. Той повече няма да го види. Направо не знам на кой свят се намирам. В началото се караха коя първа да ми даде детето, да гледам сега. Бутах двете колички наведнъж, а сега какво? Нито едното, нито другото дете мога да виждам. 17-годишният баща не може да се примири с факта, че Габриела не му позволява да вижда сина си. Ето защо по съвет на майка си Росен отива при адвокат, който да му разясни какви точно са правата му. За да виждате сина си, трябва най-напред да го припознаете. Това можете да направите с едностранно волеизявление пред длъжностното лице по гражданско състояние. Добре, но аз си направих тест за бащинство, в който пише, че аз съм бащата и там 99% пише, че аз съм бащата, което няма... Тестът за бащинство не е официален документ, който може да се ползва вие да бъдете признат по този начин за баща. Да, то е доказателство, но има законов ред, който трябва да бъде спазен, за да бъдете признат за баща. Първата стъпка за това е да направите припознаване. Добре, ако тя не се съгласи на това нещо? Да, тя има право да го оспори. Ако тя го оспори, вече може да се предяви иска за установяване на произход. В това производство този тест може да бъде ползван като доказателство, включително да се назначи нова ДНК експертиза, в която, чрез която да се установи вие ли сте или не сте бащата. Ако след ви признае вече за баща, то ще получите и режим на лични отношения, чрез който вие ще виждате детето, вече позовавайки се на съдебно решение. Само дано се моля така на Бени да не ни хрумне нещо такова, защото и с съдилища и с всичките тези неща страшно много се натоварвам. Ще ми е много трудно. Много се радвам, че с сина ми най-накрая си оправихме взаимоотношенията. С баща си още са в лоши отношения, но аз се надявам да поговоря с него и всичко да се оправят между тях. Възхищавам се всъщност, че само на 17 години той така се бори за децата си. Той ги обича и ние с баща, вместо да го критикуваме, мисля, че трябва да го подкрепим и да бъдем зад него. Защото той сам няма да може да се справи. Два дни след като припознава сина си Мариан, Росен има изненадващо посещение на работното си място. Здрасти! Как си, бе? Аз съм добре, иди, е добре. Ами аз ти звънях
Не знам колко хиляди пъти ти се не вдигаш. Исках да те видя, исках и Диди да видя, обаче ти... Онзи ден бях тръгнал към вас и... Видяхте с едно друго момче. И? И какво и... Да не би да си имаш нов приятел? Не, безпокойно, това е братовчет ми и беше тук за няколко дни. Как така братовчет ти? Ми да, братовчет ми и просто не го познаваш. Сигурна ли си, че... Да, сигурна съм. Страшно много се зарадвах, когато Бени дойде и разбрах, че онзи, с когото съм я видял, не е гадже, а братовчет. Какво, има ли нещо? Ми онзи ден ходих до Габриела да й кажа, че трябва да престане да ме търси и да ме тормози и да въобще да се занимава с мене. Отидах, казах и, че те обичам само теб и че искам да съм само с теб и въобще да спре да ме занимава и... Всичко и казах и тя накрая ми каза, че не може да виждам Мариан. Сериозно? Да. Не, оплаших се да не би ти същото нещо да направиш с мен и вече... Не, естествено. Никога няма ти го причиня. Ето затова те обичам. Бени, моля те, искаш ли да се съберем? Аз много искам. Ох, Росене, дойдох да ти кажа, че сегата му вземеш. Диди, аз сега тръгвам, но ще видим. Добре. Ще помисля. Благодаря ти. Добре, до събота тогава ще дойда да я взема непременно. Роската ми беше звъняла много пъти, но такива сериозни неща не ми се говориха по телефона и затова реших да дойда да го видя, за да видя какво чувства. И това, което видях, много ми хареса. А за Габриел просто нямам думи, не искам да коментирам. Два месеца по-късно. Случва се точно това, което адвокатът очаква. Габриела оспорва припознаването и се налага Росен да заведе иск за установяване на бащинство. Днес ще разберем дали клиентът ми ще бъде признат за законен баща на Мариан. Запознат съм с резултатите от ДНК експертизата и мога да ви уверя, че те не се различават от проведения по-рано тест за бащинство. Не виждам абсолютно никакви основания майката да отказва на доверителя ми да вижда детето си. Затова и очакваме решение в наша полза. Здравейте. Здравейте. Доста се притеснявам. Се притеснявайте, доказателствата са с нас. Дано да стане, защото ще полудея вече. Какво? Значи аз мога да повярвам до тук ли стигна ти до съдилищата да ме водиш. Мене ти това те никога няма да го видиш, разбери. Няма да го видиш, няма да го гушнеш, няма да правиш, ти това да ти си ти мое, че е ясно ли е? Как е така, няма да го видиш и виж, аз съм... Ще ги извеждам и заедно... Черен си ми просто, направо не мога да повярвам какво направи ти, толкова си жалък, просто не мога да повярвам. Добре, не добре. Мога, не мога. Говори си, аз ще ти се обадя, после да се разберем за Мариан. Чао, чао! Всичко мина според очакванията. Росен беше признат за законен баща на Мариан и получи правото да го вижда два пъти месечно. Виждане. Един месец по-късно всичко изглежда спокойно, като неделна утрин. Албена и Росен отново са заедно. Подпомагани от своите родители, те се грижат както за малката Диди, така и за нейния полубрат Мариан. Е, друго си е да не буташ две колички наведнъж. Дай да побутам. Е, който има две деца, ще бута две колички. Много се радвам, че най-накрая мама и татко ми помагат за децата, грижат се за тях и се чувствам супер щастлив от това. С Габриела се виждаме вече само за да взема Мариан. Бени е супер щастлива от този факт и въобще всичко е прекрасно. Чувствам се много добре. А, така, най-дене. Я как приличаваме и колко е хубаво дете. От начало се опълваше, я виж сега как е. Макар и шокирани в началото, Найден и Йорданка свикват с ролите си на баба.